oggi. Добро пожаловать на нашу территорию. Добро пожаловать. Здравейте. Добро пожаловать. Приятно мне, да, вам се казвам. Здравейте. От че ли се приказва? Това е нашия отец Марко. И всички мероприятия преда правим присъствието на отеца и на институциите в града. Случая, както сме ние. Трябва да има благословие. Абсолютно, абсолютно. Абсолютно. Сега искаме да ви посрещнем с едни специални гайди, които са в нашия район. Не са характерни за вашия район, така че се надявам да ви харесат. Ласковат Димов Коли. Заповядайте! Заповядайте! Подписване на договора за побратимяване между двете двата града. Куда? Е. Кмете, заповядайте отпред. Добре. Госпожо председател, заповядайте и вие. Заповядайте, влизайте. Малко ми е мъничък кабинет, но в края на краища аз съм от кметовете, които много не се застояват в кабинета си, аз съм се след хората, така че на мен ми е достатъчен. А кметство обзор определено е много така впечатляващо и като морски град просто е страхотно. Имал съм възможността да бъда там, така че... Предлагам да започваме. Събрахме ли се вече? Уважаеми гости, скъпи приятели, колеги, отче. Само аз ли си?
Днешният момент за мен е много специален момент, тъй като днес решихме заедно с моя колега и приятел господин Христо Янев, кмет на град Обзор, решихме така да осъществим една наша съвместна идея, която се породи миналото лято, да побратимим двата града. В случая ние сме община, те са кметство към община Бургас, но това няма никакво значение. Основната идея е да имаме така един изключително добър обмен на традиции, на култура, на духовни ценности. И считам, че е много важно, няма значение коя община, от кой град, с коя държава се побратимява. Важното е наистина това побратимяване да има полза от него. Всички така характерни за техния район и културни, и спортни, абсолютно всички мероприятия да ги пренесем в нашия и разбира се обратното взаимодействие от наша страна към тях. Смятам, че и двата града има с какво да се похвалят. Специално ние имаме и традиции, и богата култура с голямо културно-историческо наследство. Нещо, което те го притежават също, но тъй като те са в края на Стара планина, така до морето, ние сме в центъра на България, все пак сме Сопот, не кой да е, в края на краищата тук са родени в сърцето на България трите колоса на България, и Вазов, и Ботев, и Левски. Така че радвам се и се гордея, че ще имаме възможността да осъществим много бъдещи начинания заедно, без да се притесняваме, и се надявам винаги да си помагаме с каквото можем, защото това не е излишно и ще бъде от полза за всички нас. Виждам колко много гости са дошли от Обзор, за което ви благодаря. За мен е чест, че всички вие сте хора с опит, които сте били на сериозни позиции, така и в професионален план, и се радвам да бъдете наши гости. Кмете, сега давам думата на тебе. Благодаря ти. Здравейте от мен. Госпожо председател, отче, господин Дойнов, искам да ви кажа, че за мен е чест да сключим това побратимяване, това приятелство в Сопот. Вчера бяхме в Карлово, днеска в Сопот, утре малко по-нагоре по Ботевите места. Искам да ви кажа, че вашия район излъчва нещо специално, нещо специфично. Самото посрещане с тая гайда като зафир, който беше изявява до нас, просто полъха, вятъра, хората, настроенията, Балкана, вдъхват нещо, карат да се чувстваш по-българен. Вдигате национално съзнание и духа. Благодаря ви, за което за мен е чест да бъда ваш гост тук днес. Пожелавам на всички нас едно чудесно, двустранно партньорство, един хубав културен обмен за спортни, читалищни и самодейни състави, които да обменят опит, както и вие казахте, да сме живи и здрави и да го превърнем в традиция за напред. Благодаря. Сега бих желал да дам думата и на председателката на Общинския съвет, госпожа Мариана Кацарова, която така заедно с целия Общински съвет взеха това прекрасно решение, което беше потикнато от нас двамата кметове. Така че, госпожо Кацарова, заповядайте, за да кажете и ви няколко думи и да изчетете решението. Благодаря, господин Янев, господин Дойнов, отче, уважаеми гости, приятели, колеги от общината. Имам удоволствието да ви връча решението, с което възложихме приятното задължение на кмета да подпише днешния договор. А в мотивите на това решение сме записали. Искаме да официализираме формално съществуващите дългогодишни връзки, защото те ги има, и обмен между гражданите на Сопот и на Обзор. Много-много отдавна сопотненци и обзорци са приятели и с културните си състави към читалища гостували сме се, така че на нас, като органи на местната власт, не ни оставаше нищо друго. Освен това, да подкрепим кмета с неговата докладна записка и да вземем това решение. Благодаря ви, че сте тук. Радвам се за думите, които казахте. Предполагам, че знаете, че
В сайта Кмета БГ нашия кмет усилено се бори за едно място, първо, за съхраняване на българщината. Предполагам, че виждате как тук витае духа на България и това не е случайно. Позволете ни тази гордост. Ние просто сме потомци на вазовия род. Имаме право на тази гордост, но искаме да я споделим с всички българи. Затова, преди той да подпише договора, аз ви връчвам заверено копие за вашия архив на решението на Общинския съвет. За мен е чест от името на всички. Отче, сега дам и твоята тежка дума, като така Божий служител и като човек, който обичаме и следваме. Ами, аз се радвам, че всичко това се случва. В Евангелието на едно място се казва колко хубаво е, братя, да живеят наедно. Ние правим поклоннически пътувания, като ходим на различни светини, нали, на манастири, там където има свети мощи, за да се вдъхновяваме, да видим нашите събратя как живеят вярата си. А пък знаете, че България е едно от прекрасните места, където Бог е благословил да се родим, да живеем. А пък ние много харесваме обзор пред Вълна море. Там така сме впечатлени от вашата работа и вашия труд. Има много интересни така международно организирани конкурси и така по-слично съм участвал и така винаги е било много добре, много хубаво да когато ми е възможност да дам. А пък още повече сега, когато ще може така да сме заедно, да обмениме различни идеи за по-доброто на всички нас с Божието благословение. Ами, но чест. Да. Ами, добре. Сега бих и желал да поканя моята секретарка, госпожа Милена Попова, за да изчете договор за попретемяване, след което бих желал да ви призова да дойдете заедно, за да участваме в футболния матч, така да се каже, който ще бъде в чест на това прекрасно попретемяване. И разбира се, преди да започне матча с отец Марко и всички ние ще направим един благословет за здраве на двете общини, там горе на стадион. Така че, Милена, заповядай, преди да подпишем. Договор за установяване на връзки за побратимяване между град Обзор, Република България и град Сопот, Република България. Ние, Христо Янев Янев, кмет на кметство град Обзор, община Несебър, Република България, и Диан Филчев Дойнов, кмет на община Сопот, Република България, като свободно и демократично избрани представители от нашите съграждани, сигурни, че действаме от името на искрените желания и реалните нужди на местните общности, със съзнанието, че духът на свободата е заложен дълбоко в нашите градове, убедени, че връзките, които свързват градовете, представляват основен елемент от пътя на тяхното развитие, както и за развитието на прогреса и просперитета на гражданите им. Стремейки се да укрепна приятелските ни отношения и да се насърчи по-доброто ни запознаване с историческите и културното наследство на двете местни общности, сключваме на този ден официален договор, за да поддържаме постоянни връзки между ръководствата на нашите два града с цел създаване на диалог между нас, обмяна на опит и прилагане на общи действия, които ще доведат до съвместно побратимяване на всички области, които са в нашите компетенции, за да насърчаваме и подкрепяме обмена между нашите съграждани с цел осигуряване чрез съвместно разбирателство и ефектно сътрудничество на истинския дух на българското братство, за да работим съгласно правилата на гостоприемството с необходимото уважение към нашите различия и в дух на солидарност, за да гарантираме за всички хора възможност за участие в размяната между нашите два града без дискриминация под каквато и да било форма, за да представяме чрез нашите връзки на обмяна и сътрудничество универсалните ценности на свободата, демокрацията, равнопоставеност и върховенство на закона, приемайки, че нарастващата взаимно зависимост между малките национални общества изисква национален и демократичен ред, основа за реален мир. Убедени, че връзките, които свързват градовете на нашата родина, представляват основен елемент от пътя за създаване на национално самосъзнание и гордост. Се договаряме за следното.
Член 1. Да се установят връзки за побратимяване между град Обзор и град Сопот на основата на равноправие, взаимно доверие и взаимна заинтересованост. Член 2. Да се способства за обмяната на делегации с представители на официални лица, ръководители на обществени организации, образование, култура и спорт с цел създаване на благоприятни условия за развитие на двата региона. Член 3. Да се съдейства за регулярния обмен на информация, опит по въпроси, свързани с развитието на сътрудничеството между двата града в областта на туризма, образованието, здравеопазването, културата и спорта. Член 4. Да се използват наличните възможности за създаване на съвместни проекти в взаимоизгодни условия. Член 5. Договарящите се страни способстват за развитието на сътрудничеството в областта на културно-историческото наследство, както за целта ще насърчават осъществяването на съвместни проекти за сътрудничество, за разпространение и промотиране на културното наследство на двата града и ще осъществяват сътрудничество в областта на опазване на културното наследство в рамките на своите правомощия. Член 6. Договарящите се страни обръщат изключително внимание на регионалното и общоевропейско културно сътрудничество и на подкрепата за осъществяване на съвместни проекти. Член 7. Споразумението се прилага в съответствие с възможностите на бюджета на всяка от договарящите се страни за съответната година. Настоящото споразумение се подписва в 2 еднообразни екземпляра на български език, по един за всяка от страните. Добре, колега, предлагам да пристъпим към подписване на договора.